И здравейте на всички и добре дошли в нашия канал Семейство Александрово с нашето предаване Кой е победителя? Епизод 11 Както знаете В този епизод ще бъда сам Но код време ще се появи Може би 12-13 епизод Така че като има време Ще се появи и той Така че не спускайте нашата поредица Така че няма спиране Както казах, дори и сам да съм Продължавам пак а... Така че надявам се да ви хареса първи епизод. Аз, аз за първи път снимам само това предаване, те че ще видим как ще се случат нещата, дали ще потрънат, така че нека да видим. А, значи участниците за тази седмица са Лидия и Вензи, и светлина графич. Така че решихме да ги включим тях, защото има смисъл и нека да чуем. Защото ви искахте в коментарите, прочех, че искате Целина Грахович, но за Лидия не съм четял, така че нека първо с Лидия да започнем. Значи, Лидия Стаменова. Лидия Живко е, но, но по-известна като Лидия. Да, всеки е знае като Лидия е по-известна. Е българска по-фолк по-певица, -по да, по-фолк певец. Родена на 27 през 2001 година, 23 години от град Бургас, Република България. Музикалната кариера и кариера в стил поп-фолк. Инструменти на вокално пиано. А, активност от 2013 година. Ами това има за нея, няма какво да кажа повече. Така че сега визията и оценката е. Значи моята оценка към нея няма да бъде все пак. Искаш от тя все пак аз дори съм е гледал в Типично, ако знаете това предаване, забавно, където са званката, там я знам по принцип, от Типично. Лидия така, че оцейката ми към нея ще бъде абсолютно 10. Ами, следващия изпълнител ще бъде, значи ще бъде Вензи, втория изпълнител, където, но по-известен като Вензи го нарича ССНС и го нарича Вензи. Така че, значи, неговото истинско име е и по-известен като Венцислав, да. Роланд. Роланд, български поп, хип-хоп, изпълнител, певец. то аз по принцип певец, Той си певец, пак той не е рапър, той се бруча рапър. И, пише текстове по принцип и продуцент на музикален продуцент е също да не заправим да кажем Българ, българска компания има. Роден е, Ведзесаф е роден на 4 февруари през 1087 година на 37 години в град, в град София, Народна република България. А, стил поп, музика и хип-хоп, инструменти, вокално, пиано, активност от 2012 година. А, музикалното му кариера започва в, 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 монета в Мюзик с участието в хита на Михаела Филева, Филева, и опасно в близките веднага след като направи хит и песента е под откри откритото небе. Под неговото, негова музика той е популярен също и с участието си в танцевото шоу на Танцик Старс. Всеки, който го знае това, това е едно предаване в преполаган BTV. на Глед, наскоро, че е Марфу участвал. Така че. Но някъде е за танц, да. Както и, и... телевизорен водещ на предаването музика по българска национална телевизия. Значи бил на национална телевизия, също е бил водещ. Не знам който е, който е гледал, който знае може да пиши под коментарите, но аз не съм чувал, че е бил водещ, така че нямам си ги, идея. Така че време за оценката. Ами моята оценка тук бих дал малко ниска, защото имам причини, но слушал се някои песни, но сега не е толкова активен. Както преди... преди, имаше много и песни, наистина, доста и прести. Слушал съм някои песни, които включват в моят живот и в спомени. Имам спомени от негови песни, тъй че ще му дам 8. Като виза най-вече глас, оценката ми беше 8, така че който и да се сързи, съжалявам, просто давам се оценката. А за следващия, за, за, тази седмица ще бъде последната една участничка, която беше в Куку Бенд, ако засещате, Цветелина Грахечич. Цветелина Грахечич е българска поп-фолк певица, бивш вокал на Куку Бенд, който знае, била преди доста години съм я е забелязал в телевизията шоуто на Слоби. Ако си спомните Цифилина Графич, по BTV, даваха я доста, но тя, тя вече не е сред Куку Бенд. Така че нека сега продължаваме. Цифилина Графич, българска певица, родена на 30 септември през 1991 на 32 години. Република uh, България, музикалната и кариера, стил, поп, фолк, музика, инструменти, вокал, активност от 2011 година и от, от 7-8 BTV, където беше и където водеше вокал, нали тя беше част от Кукубет като вокал. Ам, така. Това е за нея, няма повече какво да кажа, няма повече информация за нея, така че време за оценката и ами Бих казал тя, имаше дори с Слави Трифонов една песен, слушал съм я през... мисля, че 2011, да не се лъжа, 2012. Ако, ако се обърквам, може да пишете под коментарите. Знам, че имах една песен със Слави Трифонов. От там не знам. Аз доста ми гледам в шоуто на Слави, те, че знам, но до някъде зако става въпрос. Така че време за оценката, значи моята оценка към нея ще бъде абсолютно 10. Ами... Време е вече да да ви кажа изпълнителите, които ще бъдат сега на финалния край, така че реших да бъдат Вензи и Лидия на финала. Така че те са по защото те имат почти до някъде един и същ стил. Но Лидия вече е към по-фолка, добре няма значение, но преди имаше като негова стил, като хип-хоп, тя пеше също хип-хоп, че. Така, това решение го взех аз, така че надявам се никой да не се обиди. След като казвам сега победителя след 3, 2, 1. Лидия. Лидия е, е, е новата победителка в това предаване, защото Лидия има доста песни и активна най-вече сега. Направи дори със съзисена песен, наскоро чух. Наскоро чух, че направих една песен с Лидия, така че Лидия наистина има доста песни, дори в по-фолк, навсякъде в интрусията на музикалата си кариера. Тя е дълго то време активна и Венци също, но реших да бъде тя, защото тя е походящата, тъй че избрах нея. Така че благодаря ви, че гледахте този епизод, кой е победителя 11-ти епизод. Така че, ако ви хареса, може да се за моят канал, ще го оставя долу в описанието, може да посилете в социалните мрежи в TikTok и в Instagram и във Facebook може да ме последвате също. Така че да се надявам да следим до следващия епизод, може да е с Коци или пак да бъда сам, зависи от Коцито. Така че и до следващия епизод. До скоро!